Да се представим. Аз се казвам Соломон, това е моята кола, BMW 46. Да се надяваме, че всичко ще върви по план. Би трябвало, нашия план е да имаме интересни случки и преживявания. По-малко ремонти, повече интересни преживявания. Не че ремонтите няма са интересни, но така. За тях ще са интересно, за нас Да, не. де се забатачваме толкова в информация. Аз съм Филип и това е моята кола Audi A6 ABT, ако някой го интересува. Искам да ми разкажеш случки със своето BMW, защото съм сигурен, че имаш много истории. Ами да ти кажа, доста си прав, имам доста случки то за няколко месеца. Повечето не са за разказване, но някои от тях ще ги разкажем. Най-пресният случай е, пътуваме с моя братовчет до едно граче на около 25-30 км от тук. Тръгваме ние от нашия град, посока другия град. И всичко минава точно. Няма никакви признаци, че колата има някакъв проблем или нещо от сорта. Да, нормално. BMW. Да, изведнъж, нали. Та стигаме в другия град, стигаме до центъра, понеже трябваше да ходим до едно кафе. И наближаваме кафето. И изведнъж ми светка една жълта лампичка, която по принцип трябва да означава, че нямаш антифриз. Но и трябва да долееш. И аз си мисля, че просто трябва да долея какво толкова. Температурата ми стоеше по средата. Нямаше абсолютно никакви Нормална признаци, че нещо се е случило. Да. И вече стигам пред кафето. Гаса колата. Слизам. И виждам една така огромна локва отдолу, човек. Първо се стреснах. Викам си край, колата се щупи. Как ще се придвижа сега? Нормално. До другия град. Понеже имам път на помощ на бързо набиране. Нали? Вече сме приятели с него, с момчето. Та легнах отдолу под колата да видя какво става. Имаше една дупка 2 сантима, човек. Къде 2 сантима отдолу под радиатора. Малко по-късно разбрахме, че това е било някакъв клапан за обеззадушаване. Това се явява един вид най-слабата точка в охладителната система. Направил е въздушна възглавница и изплюл клапана. Обаче това нещо не го знам все още. Да. И съм яко притеснен. И тази дупка се чудих с какво да я запуша. Отидохме до близкия железарийски магазин. Беше 6:30, оселихме истински късмет, че железарийски работеше до 7 часа. Взехме една тапа. Взехме една коркова тапа. И тя беше мъничка. Повихме с изолирвант и я натиках вътре, човек. Доста така иновативно решение. Да, доста иновативно. Нали, собствениците на BMW, Бог да ги прости, ако му видят, нали, ще ме отрепат. Та, набих я тази тапа, наляхме вода, то... Нали, меко казано да наливаме вода, защото тя всичката изтичаше отдолу. Та накрая стана така, че се прибрахме с около 15 литра вода до нашия град. И един топихме кафе, нито нищо. Това ни излезе едно от най-скъпите преживявания, които сме имали до сега. Доста интересно. Да, това е пресен случай. Сигурен съм, че и ти имаш такива интересни случаи. Да се надяваме, че не е с твоята кола, защото не е много... Точно си в грешка тук, че е точно с моята кола. Имах някакъв теч на масло. Не знаех откъде е и по принцип при тези коли, когато има такъв вид теч, означава доста солиден ремонт. Скъпи ремонти. Да, солиден ремонт. И запазвам аз час, нали, всичко редовно. Карам аз колата на сервис. Оставям я. И прибирам се евентуално. Сервизът се намира на 30 км от града. Фактически в другия град. Сервиза. Оставям аз там колата и се прибирам вече разочарован и просто знам как ще се разоря финансово. Скъпи ремонти, Да, отчаян да. си вече, чуй се какво ще прави. И както си седа, брат, ми звънят от сервиза. И аз вече Ама почвам. това след колко време се случва примерно? Ами това се случи в рамките на същия ден. Доста бързо. Да, в Доста рамките бързо. на същия ден и виждам, че ми звънят от сервиза и почвам да се пота. Дигам аз сега и почвам да разговарям, нали, с хората.
И хората ми казват, че автомобилът ми е готов. Готов? Да, готов. Аз очаквам да се вади двигател, да се прави нещо, основни ремонти, такива неща. Бях приготвил цифра, която е по 2. И говоря с хората и реших да попитам за цената. Като чух цената и се очудих. И самия проблем какъв е бил, откъде е идвало маслото. Значи, хората ми викат, че целият теч идвал от дифтунката на картера. От дифтунката? Да, на картерния болт. Оттам изтичало маслото. Леле... И аз така реагирах, леле, да. Леле... Попитах ги като цена. И те ми казаха една много така ниска цена от сорта на 50 лева. 50 лева, това са нищо особено за нашите времена. Да, и хляб не можеш да купиш тя особено като- за този вид автомобил са просто да, нищожни да. цени. Жълти стотинки, как се Да, казва. да, буквално. Отидох, спряха ми теча, нали, хората, което е вала на хората. Много така ефтино се разминах. И да, това е като цяло. За сега съм нямал още проблеми, нали? Защото тук е скъпо. И между другото, точно за този случай, ние се чудихме откъде идва теча. Обаче по тази кола има кора. И тече на едно определено място, което определено не е под картерния болт. Да. И... Общо взето, като тече и го разпръсква навсякъде автомобила, като се движи. И не можеше да се разбере точно откъде. И то се течеше доста, не като за дифтунка от картерен болт. Да. Да ти разкажа аз една моя, така бих казал, интересна случка и доста късметливска, защото с такива километри хората не оцеляват. Хора, не правете такива глупости. Ще разкажа за една катастрофа. В катастрофата водача беше този мой братовчет, който беше дошъл с мен до близкото градче да пием кафе. Доста интересни случки има с този Да, младеж. да, с този човек имам най-много пътни инциденти и не е случайно, защото този човек кара като шанта. Той си е шанта. Да, Доста луд човек. разбирам. Да, прибираме се от селото ни към нашия град. И на прибиране имаме една права на пътя и един завой, който се явява едно барче и завой наляво. И тази права е голяма. Той решава, че се засили с около 160 на километра. И да вземе този завой с толкова. Обаче този завой с повече от 70 Абсурд не да си го никакъв вземеш. шанс да го вземеш. Ясно. Остър завой, демек. Доста остър завой, да. И се засилва той към завоя. И в последния момент, точно 10 на 15 метра от завоя, решава, че ще трябва да намали, защото никакъв шанс да го вземе. Намаляме до около Преценил. 100. Но доста късно. Да. Пък и то беше влажно, колата беше BMW 4.6 компакт. Доста интересно, Да. по принцип не са много стабилни автомобили. Да, доста от хората знаят, че е стабилни автомобили, но той го хвалеше, че е доста стабилен. Ами видяхме го колко е стабилен. Та изтървахме този завой с около 140 км в час. Четирите гуми поднасят. Завъртаме се 3 пъти на асфалта и с задницата влизаме в канавката. Прескачаме канавката и влизаме в една нива. Та интересното беше, че стояхме там около 5-6 минути, опитвахме се да излезем, обаче не се получи. И наистина това е пълна случайност, че собствениците на нивата минаваха оттам. Уау. Дойдоха, питаха ни дали всичко е наред, дали се нуждаем от помощ и даже бяха доста любезни хора, като се имах предвид, че ние влезахме в нивата и изорахме. Ево. Да, издърпаха ни и това също, че извадихме огромен късмет, че нямаше дървета, имаше само никакви революции. Братовчет ми при завъртането успя да си чупи джама с глава. Представете си какво завъртане е било. Чупи джама и огледалото, което е до него, изхвърча. До ден днешен не можехме да го намерим. Не можахме, т.е. да. Много правилно български, както да е. И така, ти искаш ли да разкажеш нещо? Какво се случва? Аз имам повече така рискови случки с мотоциклет.
Ти си фен на моторите. Да, аз съм фен на моторите, имам мотор. Карам пистов мотор Honda CBR. С този мотоциклет имам много изживявания, които са ми много така при сърце. Ако искаш, мога да ти разкажа някаква по-така случка, която е забавна. Защото имам и такива случки, които не са забавни, за жалост. Разкажи забавните, мисля, че ще им е интересно и на останалите. Забавната част е при самата покупка на мотоциклет. Мотоциклета е от Шумен. Аз имам някъде около 300 км път до Шумен. Отиваме... 300 км не са малко. 300 км, да. Не са малко 300 км. Потегляме аз и баща ми за Шумен. Да, но стигаме много късно в Шумен, вече се беше стъмнило и беше и септември месец, края на септември и навънка беше кучешка студ. Аз съм по едни дънки и един суичер само. С мотора. Да, с мотора и отгоре на това валеше и дъжд. И тези 300 км ги карах в дъжд и на минус 5 градуса. Доста са се увидели, предполагам. Доста ми се увидяха, да, доста ми се увидяха. После не можех да си сгъна 3 дена пръстите от студ. Но да, това е готиното, защото има ли желание, намираш и начин да направиш това, което искаш. Но радостта от тази покупка, предполагам, е задоволила твоите очаквания, макар и този дъжд и студ, който си бил тия 300 км. Аз от много месеци назад гледах това мотора. Карах още курсовете и си разглеждах обяви, но просто той ми беше при сърце. И много така маграмна мотора, като цвят, като визия, като шум, все пак мотор е. И си казах, той ще е, няма друг. Любов от пръв поглед. Да, любов от пръв поглед. Както жените го наричат, имал си дзън. Да, имах пеперуди в стомаха. И да разкажа, отивам аз към Шумен. Тръгваме някъде около 7 часа да се видят вече, към вечерта. И пристигнахме там някъде около 12. Защото все пак спирахме, ядохме и тем подобни неща. Стигнахме там някъде около 12 часа. Студ, дъжд. Спираме там пред собственика, стария собственик на мотора, слизам аз. Оглеждам мотора, тествам го и при самия тест щях да направя една бела. Тръгвам аз на една права отсечка, засилвам мотора, спирам и да го обърна в обратна посока ми натежава. За малко да го опусна, много малко ми трябваше, подпрях го с коляно, успях да го овладея. Върнах се там при хората, споразумяхме се, купих мотор. И сега следва вече интересната част, аз трябва да го прибера по някакъв начин. Това е септември месец, края на септември, 12 часа вечерта, минус 5 градуса, мъгла и дъжд. Както казах по-рано, с едни дънки и една фанела. Тръгваме и вече излизам на магистралата. Караме евентуално с баща ми. Излизаме на магистралата и както вървим по магистралата, почва един много силен дъжд. При което мотора почва да подскача наляво-надясно. Аквапланинг. Да, аквапланинг. Пък и все пак знаеш, нашите пътища не са много хубави. Да, има най-различни неравности по пътя. И почваме да подскача мотора. Да, но аз съм корав. Не ме плашат тези неща, нали, докато не се случат. И излизаме, нали, вече от магистралата и започваме да се движим по един отклонен път, който е пак към моя град, само че е по-спокоен. Не е магистрала, ами са такива автомобилни пътища. Защото мотора нямаше застраховка, аз нямах книжка все още, това беше интересното, защото нямах книжка.
Евентуално книжката си я взех на другия ден, нали? Беше готова и си я взех. Но това беше интересно, защото нямах книжка. Прибрах го от 300 км без застраховка. Караме. И значи те прекъсвам, но приликата с действителен случай е случайна. Имал е платена застраховка и е имал книжка. Хора, не правете такива неща. Примерно. Виж го, вижда се в кадър. И аз оставам без гориво. Нали, намалява горивото в мотора, но спираме на 2-3 бензиностанции, те затворени. Продължаваме ние да се прибираме и по едно време мотора почва да хълца вече, да хълца, защото няма гориво. И точно преди да угасне мотора, бензиностанция срещу мен е отворена. И ти си някакъв Да, такъв вече. да. Идва Давам- бензиностанция. Давам цялата газ, засилвам го и мотора угасва. Свършвам бензина. И спирам точно на колонката, където се зарежда. Това беше някакъв много така късмет, много готино се получи. Заредих го и решавам да влеза малко в колата да се стопля, защото беше много студено. Много студено. Влизам аз в колата да се стопля и докато съм вътре, до нас спира патрулка. Спира патрулка, аз нямам книжка, мотора няма застраховка. Опа, моето момче. Да, Не знае. не зная. И стоях вътре някъде около час и половина, само да ги изчакам да се тръгнат. Тръгнаха си, не ме закачиха, но просто напрежението, като знаеш, че си нередовен, е много голямо. Пребрах се, живо, здраво. На влизане в града ми имаше огромна мъгла, не се виждаше нищо, на 10 метра не може да видиш абсолютно нищо. И за още по-гадно да ми бъде на мене, и бях си купил каска преди да си взема мотора, нали? И каската е с черен визиор. Затъмнен. Да, черен визиор, затъмнен И си през нощта. и в мъгла. И беше много интересно, защото тук така бях целият червен. Бях измръзнал буквално. Нямах боне, нямах нищо, нито ръкавици. И очите ти са станали като ледени купчета. Да, буквално. Прибрахме се, не се разболях. Не знам как. Не се Адреналин. разболях. Да, не се От новата разболях. покупка. Да. И на следващата седмица вече съм с мотора редовно, карам си и аз и още двама мои приятели. Караме и случката се случва в едно село. Минаваме през селото и както е самия център на селото, има кръстовище. И на това кръстовище има пясък. Тръгвам аз да карам, нали, така напред, и едно от момчета с другия мотор какво направи не знам и ме засече. И аз от самата оплаха на момента стискам с всичка сила предната спирачка. Предната спирачка. Да, предната спирачка и се озовавам на земята. Мотора се парзуна, може би се търкарах някъде около 10 на метра. Просто само при самото падане чувам как се трошат части. Секунди ми минават много неща през главата. Голям болка, човек. И което, нали, момчето след това ми се извини, помогна ми за ремонта на мотора. Нищо ми нямаше на мене. Бях се облякал доста добре, с едни работни якита, те са дебели и нямаше ми нищо. Имам още две истории, където съм падал. Едната от тях е смешна, защото решавам, че ще върта гума. Да. На такава тревиста площ. С този мотор, който си го купил. Да. И тръгвам да върта, само че давам гъста, но не държа предната спирачка, да мога да потегнем да върти го. Давам в същия момент мотора ми прави контра. Какво значи? Застава така на една страна и аз се прехвърлям през него.
което нямаше никой покрай мене, никой не можа да ме види. И по-добре, че е нямало. Мотора не можа да се щупи, защото падна на мекичко на тревата. До нас има куче и малко ни Да, привлича малко вниманието. не можа да се щупи, нямаше му нищо и на мен ми нямаше нищо. Но следващата история е с едно момиче се возим на мотора. Пак се случва в студено време, аз съм сложил сликове на моя мотор. Знаеш, сликовете трябва да имат температура, за да се държат на асфалта. Трябва да са гратичи да имат Да, сцепление. точно така. Решавам аз, ще взимам едно кръгово, ще го взимам 2-3 пъти. Да, ама с всяко взимане на кръговото лягам повече, заедно с момичето. Защото искам да опра коляното, нали, да се почувствам и аз моторист. И на последното въртене на кръговото изпускам мотора, защото сме прекалено наведени. Не можах да изправя мотора. Падаме и двамата. Търкаляме се. Повечето от удара го пое момичето, защото тя, понеже като е зад мен и е на по-високо като цяло. И като падна, не можа да се измести от мотора и мотора беше върху нея. Тя е поела почти целия удар. Да, почти целият удар пое тя, за което много съжалявам, нали? Хора, не правете такива неща у дома. И на пътя също. Това са глупави. Това са глупави постъпки. Това е лиготия. Шашкани. Да, шашкани. Това е лиготия, с която тази лиготия трябва да има мярка, защото много бързо стават белите и може да са, нали, фатални. И да се върна към историята, падаме и аз ставам, нали, да видя момичето как е. Слава Богу, нямаше и нищо щупено, просто имаше натъртвания и ожулвания. Доста интересно в първи момент, в който се изправил и си помислил първо за нея, не е първо за мотор или за теб. Всъщност дигнах първо мотора и после видях нея, но това, нали, е друга тема. Отидох да видя момичето, след като паднахме, веднага станах. Все едно не бях паднал един вид, веднага станах. Тя беше на земята, тръгвам да я вдигам и тя няма никакви признаци, че мърда. Разбираш, мислех, че е препаднала от шока. Дигам аз каската, нали, отваряме визиора и тя ми се хили насреща. Хилите са? Да, смея ми се. И аз само стоя и гледам и я питам дали е добре, как се чувства, усеща ли нещо щупено. Опитах се да я изправя. Тя сенда, нали? Сенда така на бордюр. И свалихме си каските и тя почна да се смее. Попитах я защо се смее. В такъв момент да се засмееш, нали, Да, е и малко то е точно... странно. Това беше станало, защото е момиче и по принцип е плашливо. Но това не знам какво е станало тогава. Може би дето си удари главата. Затова така се случиха нещата. Попитах я как е, вика, че е добре, нали, но не можеше да ходи, защото много сериозно си беше ударила кръка. Не беше щупен, но го беше ударила, защото падна на него. Мотора я затисна. Взех я на ръце в колата, след това съм я качвал на 4-ти етаж на ръце. Така нататък. Прибрахме мотора. Разминахме се, много леко се разминахме с такова падане, защото беше нещо от сорта на 50-60 км в час. В кръгово. В кръгово, с да. сликове, не загряти сликове и най-вероятно имало и сипица в кръгово. Беше Хора, такива много неща интересно. не правете. Не правете, виждате каква полука трябва да си вземете. Да ти кажа честно, аз съм правил доста щурти с моята кола, ето през последното време, когато и ти си взе книжката, я правихме доста простоти. Да. Да, за което, нали, съжаляваме след това, но самото удоволствие, което ти го оставя на момента е доста. Аз и той сме си дали едно обещание. То не е точно обещание, как
Казали сме се един на друг. Споразумение. Да, споразумение. Споразумяхме се да караме, нали, внимателно. Извън града да не дигаме повече от 90 км в час. Това говоря през нощта. В градски условия не повече от 50. Никакви признаци за дрифтове и тем подобни. Защото този, който го направи, черпи другия, нали? Да, или направо цялата Компания, да, се черпиме. За сега се слушаме. Поне за сега ще видим за в бъдеще. И дано никой от нас не разбира защо се споразумяхме така и да няма никакви последици от това нещо, освен ако няма да са добри такива, защото това е създаване на добър навик според мен. Да. Пък и това, че имаме смелост да караме повече от ограничението и повече от лимита, който са ни задали на българските пътища, нали, не означава, че трябва да го правим това нещо. Не трябва да е системно, постоянно. Да. Затова са създали тези ограничения, за да може да ги спазваме, за да може всичко да е наред и да реагираме адекватно, ако се случи нещо. Не дай си Боже.